От 1 януари 2026 година еврото ще стане официалната валута на Република България. През първия месец след тази дата ще настъпи преходен период, в който и еврото, и левът ще бъдат законно платежно средство. В този период ще може да погасявате вноските по текущите си задължения и в лева, и в евро. При плащане на каса в лева, ресто ще се връща в евро. В левове при недостатъчна наличност на евро. Новите кредити ще се отпускат само в евро. Промяната на валутата на договорите за кредит от лева в евро няма да доведе до финансово неблагоприятни условия за потребителите. От датата на въвеждане на еврото, всички кредити, първоначално отпуснати в лева, ще бъдат автоматично превалутирани по официалния курс 1 евро за 1.95583 лева. До 8 август 2026 година цените ще се изписват и в лева, и в евро, четливо изписани, в непосредствена близост и с еднакъв размер на шрифта. Ако през този период кандидатствате за кредит и липсва двойно обозначение на цените, вероятно конкретната компания не спазва и други законови изисквания. Бъдете внимателни!